Здравейте, днес ще ви представя четирите нови вагона на ТЕЦ Бобов дол в движение с целия влак. Вече събрах около 15 вагона, имитиращи тези на ТЕЦ Бобов дол. Разбира се, матрицата не е еднаква с нашите, които са в България, но това предлагат Мерклин и другите производители. Както и старото Пико, може да се види тук. Накрая имам 4 вагона от старото Пико. 5 вагона имам от... Не 5, а 7 вагона имам от Мерклин. И 4 вагона сега от Алберт Модел. Боди се ги вътре кафяви, за да изглеждат не като детски играчки от жълта пластмаса, и ги преведо в движение. И така събрах 15 вагона в тази композиция. Двете машини, 52 серия и 43 серия на TBD товарни превози. И две шестици имам, разбира се, с зелените вагони. Но нямам място повече за макет, на макета за други, не ми е необходимо. Сега ще ги пусна малко да направят едно кръгче, да ги видите. Тези 4 вагона са на Пико последните. Ето ги Мерклинските. Алберт Модел. Пак един Мерклински и Пиковски модели. Сега в момента TBD товарни превози карат и някакви сиви, обаче те също са от тези, които никой не ги произвежда с плоските страници. Няма къде да се купят. Един дерелира. Тъй като го възстанових на релсите, продължавам. Нещо не съм го възстановил като хората, защото пак излезе. Тези вагони срещна големи проблеми с тях, с кинематиката им. Много трудно ги направих да се движат заради големи проблеми с кинематиката и талигите. Не са качествено изработени. Но това предлагат Алберт Модел. Отново, проблема е,
че куртско плунзите, които съм сложил, те са от Мерклин. И се получава едно... Прекалено са къси и буферите в завоите се закачат един към друг. Тези куртско плунзи на Мерклин. Пробвах и на Роко и те се закачат. Къси са. Някакси тези вагони не са изчислени за тези куртско плунзи. Трябва да са с малко по-дълго разстояние. И ще трябва да поработя по това, да ги отделя малко, защото в завоите има закачане. Както с мерклинските, така и с роковските куртско плунзи. Та такива проблеми ми създават тези вагони, ама ще ги напасна постепенно ще им измисля. Аз между тях поставих твърда връзка. Ето сега изпадна. Много странно. Изпада някое колело. Сякаш стои във въздух. Е, това е проблем с тези вагони. Не мога да ги напасна хубаво, но какво да прави човек? Кинематиката някъде запира отново. Не ми е лесно. Хобито е труден спорт. Особено като се купуват некачествено изработени модели. И трябва човек да си ги доправи. Така, това е от мене, което иска да ви покажа за тези вагони. Свързано с много проблеми. Но ще си ги доуправям. Затова сме моделисти, за да има и нещо за нас да работим. Иначе, ако купуваме само готови модели, ги гледаме и няма проблеми, то пък няма и тръпка. Благодаря за вниманието.